Се ядосам, както и в интернет не влизам много-много, защото се ядосам, като ще такивам някакви неща за... За какво се... Мали, гле-гле! Не ще ме дърпа за пузата! Не виж пионирам! Чакай, какво? Аз не снимам нищо, не. Тони, няма ли го? Тони ли? Тони е тука, между другото има бебе. Тони има бебе, да. И не знам от кой, между другото Троян има бебе, носите ли му подарък? Защо никой не ще? Гроши, не дей друсаше себе поле. А с Тониче как се разбирате? Отиди. Тониче ли? Не, сега. Колко? Сериозно, Троян има бебе, малък Тони му се е родил. Кой? Троян има бебе. Къде го? Ими някъде тук е. Има бебе? Да, има бебе. Малко Тони. Нещо не бавате. Въобще как ти говориш? Не е трудно. Не, трудно. Тебе трудно ще успеем. Точно тебе. Да му спретнем. Да видиш, да му ще си тиш. Ако искаш да му спретнем нещо. Ако му измислиш какво... Що ми казвате сега? Еми, май никой на никой не е казал. Той беше... Ние бехме говорили с него нещо да направиме коледно, ама... Нищо аз направих вече. Къде е той? Ми някъде тук измежду гостите, явно никой на никой не е казал, че той има бебе, ама принципно поводите са два. Той черпи за детенце. А това не е така ли? Имаме си тържество. Но аз ще да взема пилини да бъдам майката. Еми... Е, измисли нещо до края вечерта. Ти може, знам. Една запалка. Що? Запалка. И какво не моли? А. Защото се връщат. Си вземат запалка. Чие се има? И аз си го оставя. Пари. Всичко. Презерватив да си взема ли? Не. Много ще е належащо вътре. Обичаме си ги надуваме по някакъв време. За парти сме все пак. Аз съм дължен да предупредя за ценни неща. Ами, колата не си взима. Ключовете може. Защо бе? Стига. Защото тя кара бързо. После няма да може да я догониш. Не, то до сега не е изчезна. Кому е детенцето? Момченце, малък Тони. Чакайте има... да ви дам номер. Ти рели нас на тебе, мръсник долен. Вие участвахте с грита камера, помагам. Помагайте на камерата. Помагате ли ме до сега? Не. Пожелайте. И сега получавате. Аз на приятна вас... вечер с Светла, втора с Соня и трета с Ина. Добре. С малко ще ги докараме. Добре, айде на зрителите всичко най-хубаво. Да, всичко най-хубаво. И талонче за една автомивка, после да ви излъскаме колата. Обженския. Тази година направих и едно парче, което разбуни много духове. Така ли се казва? Разбуни духовете. Възбуди духовете, каза играта. Мерси, че ми помогна. Ти беше горе-долу поставен началото на това нещо. Това е моя приятел играта, който преди 2004 година направи дует с Десислава, нали? А 2005-та остата направи дует с Зис. И май стана интересно. Всички го приеха едни по един начин, друг по друг начин. Няма значение, аз се радвам, обаче никога не съм правил разлика между видовете музика и се радвам, че Ненчо и Виктор Касъмови присъстват на моята промоция. Благодаря ви, приятели. Радвам се, че ме уважавате, както и аз ви уважавам. Те ни благодарят и че и ти си тук, разбира се. Мерси. Надявам се, вече в музиката да няма граници, винаги да има само хубава музика. Надявам се, че това парче ви хареса, затова сега ще ви го изпълня. Азис и остата точно сега. Васко, за съжаление, го няма, обаче той ми пусна съобщение, пожела късмет и каза, че е с вас тази вечер. Оу! Оу! Аха! Остата! Азис! Оу! Някой прави хит, друг сваля билборди. Имам нужда от прегледа контролен. Пак ли има недоволен? Олеле!
среща. По цялото си тяло победи усещам. Фенки леви, фенки десни, хвърля дрехи на мои песни. Искам те, вярвай ми точно сега. Са нашите. Можеш ли да кажеш същото за вашите? Кой е тоя, дето ми говори за морал? Ей, шт! Къде си, ма парцал? Става дума за голямо яко парти. Мой тип, извън всякакви стандарти. Най-дългите крака танцуват върху масата. После обратно с мен фест класата. Как, ако не така, да те предизвикам? Кога, ако не сега, така че свиквай. Скъпа на саме да сме ставали. Да правиме бели върху мебели. Дай да опитам твоя вкус, ха! Нека да ти пиша 6 плюс, ха! Жените винаги за мен са били въпрос на време, ако не на пари. Искам те, вярвай ми точно сега. Как? Както никоя друга жена. Погледни ме, запали ме. Окей. Погали ме, накажи ме. Пич като мен, скъпа, никога не чака. Пич като мене винаги в атака. Днес пак съм център на внимание, а утре на курица в жълто издание. Лято е, кажи къде е да избухна. Границата между мен и теб рухна. Как ти се струва да запаля фитила? Напълно в мой стил, нали мила? Всеки ден е битка, всяка вечер е победа. Всяка яка мен гледа отпреде. Кажи ми как да се държа прилично, как да не се представя отлично. Твоята компания за мен е мания. Нямаш основание за колебания. Така че дай знак, бъди готова, мис, да те водя с мен в моя оази. Искам те, вярвай ми точно сега. Да ти кажа ли нещо? Не. Ти провери ли личната карта на това момиче? Да, смисъл... Тя няма лична карта, какво си проверил, бе? Добре. Съжалявам, това е смисъл да по сценарий може да шимери като са по сценарий. И жената ти се приплоди като тебе, като е Естествено, че такова светско събитие като тази вечершното не минават и без рапърите. Неделя ми правиш зайче, хванах те. Тук до нас е играта. Здравей, как си? Добре, като на промоция. Знаеш ли, аз никога не съм знаела твоето истинско име. Аз винаги съм искал точно така да те видя и да си спомня името ти също. Иво. Иво. Иво, тази вечер какво очакваш да видиш? Вчера видях много неща. Красиви манекенки се обличахме с устата. Днеска, ако се облича устата, си тръгвам. В смисъл не ми харесвам много тялото, не си допавам по него. Виж, Азис, ако е друго нещо, сигурно се обичат много. Но аз очаквам да видя клипът му отново и отново, защото ми харесва да си изживя в ролята на президент и ми допада наистина това, което ще се случи според неговите думи. И наистина искам да видя какво сте подготвили вие също. Ще видиш и нашия танц, с който включително съм и аз. Затова е тези, нали... Каква мрежа, рибанка, мрежите, мрежите, да, естествено. Заповядай, може? Приятно изкарване ти пожелавам тази вечер. Номерчето, номер 10 си тази вечер. А моето е 69, между другото. Приятно ми. 68. Чао. Иван, ела тук. Ето,
Така, нови таланти, само че една от поредните изненади за всички вас. Нови таланти на живо, устата с балет Фиеста. Да го изпее първо така, че да свикнете, след това да ви хареса още повече клипа. Момичета, тук ли сте? Да! Ето и къде са диджей, давай начало! Соня! Ина! Йоана! Оу! Газдай, служи колана за долана е джадай. Между нас да си остане тая клюка. Скъпа, Бог те е създал да се изфука. Търся послон между силикони. В ролята си на любимото ми пони. Колко страхотна си, спор няма. Ако бях президент, щеше да си първа дама. Ще си лепна венетка, за една година ще обиколя цялата родина. Ха, лично за мен схемата е същата. Номиниран за изгонване от къщата. Не ми се връщам от къщи. Има други варианти. Не ми се връщам вкъщи. Ще търся нови таланти. Дори купона да свърши. Давай, продължавай по джанти. Елка или не, взими си елка. Сметни за колко си без фанелка. В леглото ми винаги е час пик. Виж ме красавице какъв съм отличник. Чудиш се пред огледалото. Дали да сложиш туник някъде по тялото. 300 кубика са ти лика прилика. А две по 300 гледка велика. Прав ли съм или не съм? О боже, рапър с гашки на зис, как може? Може, даже много съм готин. С обувки за 1800. Не ми се връщам от къщи. Ще търся нови таланти. Дори купона да свърши. Дишай, има други варианти. Не ми се връщам. Продължаваме по джанти. Връщане вкъщи. Дишай, има други варианти. Връщане. Давай, продължаваме по джанти. Прекрасно събитие, което обаче иска да бъде уважено и от клуба на пенсионерите. Сега тях ще ги посрещне ела специално, ела Краси, ела с мен, ако обичаш. Така, отиваме до входната врата, тъй като те едва са стигнали. Това телевизионно ще дойдете при вас. Три баби решиха да стигнат именно до нашия хотел, домакин на това събитие. Добър вечер! Добър вечер, Нидей, дай тука. Тая вечер, добър вечер на всички. Е, този микрофон като оператор, бе. Там да застанем, не? Или тука? Там, отиваме там. Дайде. Тая сега.
Вие кога ставате? Вие какво в ресторант сме са досурнали? Вие сте с камера, да не някой порнофилм? Не, не, ватка, ватка. Кажете за кома досурна в този ресторан, убавя. Дей, за коля, не виждеш ли, че има погребения, ма? Куди знаеш, че има погребения, ма? Не виждеш ли, изкарали храна, тука, вино, бяло, червено, водка, панахида е, май. Феле, сигурно ще умрял някой важен човек, защото на такова субово място да досурнат. Как нищо, да знаеш. Те не останаха много живи, ама. Не останах. Видя ли кой е тук, ма? Кой, ма? Гроши. Кой е Гроши, ма? Оня Гроши, ма. Къде е? Ей, там. Гледа ли, ма? Да, непременно да гледа. Значи, сервитьора, приберете водката, ще стане някой сакатлък. Да знаете. Свинщи, ма? Да, свинщи. Кое, знаеш какво ще кажа, всичко хубаво, обаче тук едно момиче, що го биха преди малко, те и виеше, чак горе на третия етаж на чора. Чакай, ма, идете, не го биха момичето, то пееше. Те не пееше ли? Пееше. Хареса ли ти? Да, да, да. Искаш ли да изпя още една песен? Не. Лубо, ма, знаеш какво, аз, дай да кажем на хората, за къв чеп сме са досурнали и това. Сега истината е, че ще са пее рап. То е ясно. Да. А пък истината е, че първите рапълги в България бяхме ние. Друго ще кажа, видях още един плат. Кой? Светло. Кой е Светло? Светло от Five Starите. Че него кога го пуснах от психиатрията, ма? Вчера, щот прибраха Волен за празниците. А да, той много боиството има, че. Да, той, да. Да, значи... За кой се е досурнал, като Светло? Светло, да не е заради софрата. То с дълги не ги ли храни? Слави ли, ма? Да. Той е пари за една сватба, няма ти ще ли храни. То да не е... Ужас. Кажи сега, за кога сме дошли тука? Значи, съобщение го правя ясно и директно. Додахме, що че са пие рап, а пак понеже остата ясно, че ще грачи след малко, ние сме му... Всъщност аз съм му баба. Искаш ли да ти кажа нещо? Кога? Дали нещо? На, аз съм му баба. Че що ти, че си му баба? Що съм майка на майка му? Че аз съм майка на баща му, ма. А, сватя, кога правиш, ма? Сватя, че ние заедно спахме с тебе, това стана... И знаеш какво виждам още? Кова? Руманица и Енчев. А, аз тези момичета не ги познавам. И аз не ги познавам, а ми казаха да ги споменем, що щало да бъде интересно. Споменем. Да. Ще да споменем нещо и за майките им, ма. Не, за майките им, не. Значи, устата ще пее, понеже ние сме му баби, както стана ясно, бяхме на всички негови важни събития. На абитуриентската му. Бяхме му и на първи клас, като адиша. Тъй, бяхме и на сифтето му бях. Аз не бях. Аз бях. Къде беше? От тях. С Оня Иван от съседния блок. С момче ли, ма? С момче. Нищо, що... сега... Щом се харесва да се пласат. Да се взимат. Да, значи, устица, мамин, продължай да пращаш пари. Ние сме ти донесли един подарък. А тъй четка. Е, четка за зъби. Забрал си си, а? Да. Долго е наштърбил, ма. Е, тъй. Тя, ту не е ли за лайна, ма? Ту и за лайна, ма. То, тали за лайна, тали за него същата работа. Нещо, там си го пъхал устата, нека ще му хай. Гроши, кажи едно на здраве, ти много си тих покрай жена ти. Може, разбира се. О, Боже, Гроша без водка, как може? Значи, Гроша е много зле. Има жена. И знаете ли какво е мъж подчекал? Жена ми е много готина, обаче е от редкия вид чепинска усвайница. Чепинска. Добре. На здраве на всички, забавлявайте се, я ще пиете, докато има, като свърши, пак ще купим. Всички знаят цяла България, знаеш, че си гаджето на Гроши, нали? Аз ме срам много от камерите. Добре, не дай да гледаш камерата, гледай мен. Няма да гледаш камерата. Аз имам сериозен женски въпрос, обаче искам да ми отговориш честно. Как изтърпяваш мъж, който пие непрекъснато? Абе той не пие непрекъснато, честно казано. Изтрезнява ли? Не съм го виждала честно. Чакай сега, не е така, как си мислят хората. Въобще не е така. Значи той е толкова добър. Въобще, значи като ходим по такива места, сега пие. Не мога му забрана да пие, защото му е кеф на човека. Но иначе, ако сме заедно, двамата вкъщи по цяла седмица капчета напие. Значи ти си го култивирала, честно, аз ти казвам. Аз направо съм го превъзпитала. Браво, поздравление. На колко години си ти? На 26. Поздравления! Значи трябва да науча, аз съм на 24 и имам още време да се уча как се култивират мъже. Приятна вечер, ти пожелавам. Чао, чао. Благодаря, чао, чао. Не ми се
слушай, има други варианти. Не, ти завиждаш, защото си само 3 минути. Момичета, извинявайте за интервенцията, но трябва да поносим нещо. Винаги се сектали да носим заедно. Докато това стане, аз искам да представя един много важен за мен човек. Господин оператор, ела тук. Така, търпайте. За тебе, господин оператор, ще представя един господин режисьор, който ако не беше той, нямаше как да се случи този клип. Нови таланти е благодарение на режисурата на Янко Богданов, моят приятел, с когото съм много доволен, че успях да направя нещо, което наистина отдавна исках. Нещо провокативно, нещо имиджово, нещо странно и нещо красиво. Нали, Янко, съжалявам, ако съм те ядосвал по време на снимките и въобще, колко снимахме ни? 17 часа? 17 часа, нали? 18. 18. А подготовката за този клип беше 18 дни и сега ще ви представя един дърводелец, тругар, шлосер и така нататък, който декори целият клип, а ние му викаме накратко стилист Данчо Христов. Стилист или дръхар? Той направи пълната възстановка на овалния кабинет и без него също аз нямаше да изглеждам толкова добре, с толкова стилно. Мога ли да кажа, че в този клип най-накрая съм бил стилен? Бих могъл, поне този път. Благодаря много, момчета, наистина много се радвам, че работихме заедно и какъвто ви е лош късмета, някой друг път пак ще работим заедно. А сега останете с нови таланти. Изгонване от къщата. Не ми се връщам от къща и ще търся нови таланти. Дори копана свърши. Дишай, има други варианти. Не ми се връщам от къща и ще търся нови таланти. Дори копана свърши. Давай, продължаваме по джанти. Елка или не, взими си елка. Сметни за колко си без фанелка. В леглото ми винаги е час пик. Виж ме, красавице, какъв съм отличник. Чудиш се пред огледалото, дали да сложиш туник някъде по тялото. 300 кубика са ти лика прилика, а две по 300 гледка велика. Прав ли съм или не съм? О боже, рапър с гашки на зис, как може? Може, даже много съм готин с обувки за 1800. Не, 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 не ми се връщам от къща и ще търся нови таланти. Дори копана свърши. Дишай, има други варианти. Продължаваме по джанти. Връщане в къщи. Не, не, не. Дишай, има други варианти. Връщане. Давай, продължаваме по джанти.
има други варианти. Продължаваме по джанти.